колата първо палене. Има лека нестабилност във врат в началото. Което се оправя бързо. Забележка от средата на колонката надолу. Явно имаме предгодисване с цел продажба преди 3 години и боята е паднала много бързо. Виждичка малко. Също. Всички лайсни са налични в колата. Те ми работят. Има една възможност, да съм заснял. Забележката на шофьорската врата. Пръстичка малко, много малко. И още една забележка. Придаване назад. Малко, не бях много. Този капак е от по-старата версия. Понеже имаше предушка в София и смених предния. Смених предния и задния капак с такива от автомобил. По тавана има леки следи от предушката, които като си вътре не се виждат. Това е автомобила. От време на време кисел, защото се обикновено газова. Като мога да чи копачка. Така. Състоянието отвътре. Шофьорската седалка е проблемната. Не бих казал, че е кой знае какъв проблем, но все пак е такъв. Ето би било, както казах. Няма никакъв проблем, когато работи идеално на бензин и на газ. Леко затъмнение на стъклата. Отзад салона е перфектен, има елипс на колата. Амортизьорите на предния и на задния багажник са сменени. Тук имаме 80 литра поля, е точно газова бутилка. Ключове за гуми, за въртачка. Това е капачката за сваляне на капачките на тези чанти. Ето ги усилвателя. Лампички, всичко работи. Инструменти. Почти всички. Няма и куката, за съжаление. Не ми е и трябвала, за моя радост. И пълнението става от тук. Общо зато е това. Автомобила за цената си смея да твърдя, че е добра. Гумите са задните гуми DOT. Къде е DOT? 33-та седмица 2013 година.
включихме вече на газ. Ето работата на газ. Няма разлика и във вървежа почти няма такава. Тавана е в идеално състояние. Пето е в идеално състояние отвътре. Заради леко ПТП имаме да не затваряща се перфектно капак. По-точно така изглежда. Металната маска, на която се държи панката на капака, е леко надигната нагоре с 1 см. Автото ми хиджи, аз смятам, че може да премонтира по-нещо, просто да няма да функционира.